Скърти ги, не, брат, аз ще изчезна, никой няма да къртя. А как са новите шофи, поли са добре? Слушалките са брутални. Давайте редиш, защо не сте дали? Само аз не съм дал, слушалките са брутални. Защо винаги съм розове? Брат, защото утре е твоя ден, 2 февруари, ха-ха! Така. Аз съм оранжево. Добре, та арена ми изглежда якичка. Някаква... Просто има някаква дупка. Нагори. Добре, зек буста. 4 човека. Една арена, един победител. Кой ще загуби? О, монстре! За малко! Колко живота имаше, право? 6. То ти пише долу въгъла. Айде! Мадърфакър! Аз не мога да ви открия, бе. Да, да, не мога да ни откриеш. Монстър се опитва нещо да ме цака тука. Не знам, нещо не му се получава. Джъмбуст. Аз джъмбустовете ги мразя. Дано ги разбия, брат. Ще се опитам да ги разбия. Опа! Опа! Той е вече с 4 живота. Нещо ми намерисва на отпадане. За сега само аз и монстър сме с по... Uh-oh. Фак! Ох, как... Че направя тази глупост, бе, брат? Та ми кажи. Направих най-големата олигофренщина, самоубих се. И то, защото се пратих... И аз се съм... Браво на те, ти си самоубил по тъп начин. Ой! Стой, бе! Ей! Кюфте! Ще ме запушиш. Така, сега е време да хванем монстър, чу. Абе, как се активира тия работи, бе? Със е. Окей. Шит. Е. Това, не го искам чирено, мерси, бро. Не, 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 спайки! Загледах се в чата. Добре, аз вече съм с 3 живота. Не, ти си с 3-те живота. Само бих се пак! Е, гад има мушнината. Е, ти си уникален, бе. Айде, топ пич го смазах тука. Опитва се да ми направи фриките, обаче не му се получи. Ами ти, аз съм с 4 монстъра. Е, дайте да фокусираме монстъра, бе. Ох, тука ми бъгна мотора. Това беше на бавен кадър. Това беше набавен кадър, леле, как ме размаза! Монстър, това беше яко. Въпреки че умрях, това беше яко. Къде тръгна, бе, брат? Ха! Айде, оплети го! Браво! Монстъра умря! За първи път това животно умре. Чайте, не за първи път, той е с 4 живота. Добре, само с един живот повече от мене. Имаме 2 минути. Браво! Браво, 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 браво. Сега аз и монстъра и Спайк, ти си стай малко. Знам. Промени го, де. Спирачка. Да взем буста. Газ. Фак, пребах се. Не знаех, че буста ще бъде толкова слаб. Добре, аз вече съм с 2. Трябва да фокусирам монстъра. И трябва Спайки да спечели. Фак. Ей, казах ти монстъра, не... Не!
аз тотално отпаднах. Аз съм с един живот, аз и ти. Леле, ужас, само аз ти сме с един. Защо е? Ей, човек, издъних се. Аз се издъних. Айде! 6, 5, 4, 3, 2, 1 и монстъра и спайките остават. Дуф! Спечели 2 рунда, но ние ще играем само 2 и лефтваме, готово. Така, освен ако монстъра не спечелите, тогава свършва всичко. Оле, каква е тази развалена свирка? Чапа не го знаех. Кой е зеления? Спайките, добре. Монстър е розовия, нали? Мхм. Той се е с розово. Така. Сега ще игра по-предпазливо, защото аз предстоя играя много откачено и никога не... не се съобразявам. Споко, брат. Споко. Няма стане толкова лесно. Ха-ха. Издъни се. Умря вече веднъж. Така, убихме го. Мистер Монстърчо, 0, аз 1. Окей. Тоя пич ще умре ли горе? Не знам, обаче аз тук имам шанс да умра. Добре. Ха, брат, прецака се! Ха-ха! Леле, чай, спри, спри, спри! Убих го два пъти! Тука се прецака! Искаше да ме измами, обаче не му се получи. Пишпорих го при стената и... Айде, загина. Добре, пичове, този път го правя много по-добре. Както виждате, най-трудният опонент вече с 2 живота по-малко. Така. О, я... Лъв за те 500 фари, брат! Ти какво направи? Holy shit! Много лъв за те 500 чира! Вау! Току-що се вписа в един от най-големите чири наведнъж. Най-големия ми е 1000, но ти с тия 500 се нареждаш... 1500. Да, 1500. Еми, ти си на трето място някъде май в момента. По такива наведнъж. Вау! Абе, само монстър е умрял, вау! Браво! Ей, монстър, защо си толкова слаб, бе? Бавен кадър! Не, Иляне! Мале, как щеше да ме резнеш? Беше на косъм. Лека шадъл, лека монстър, чу. Той сам съм уби. Той вече се отказа от живота. Аз като го убих два пъти, той sad face. Ха-ха! Спайките умря. Аз не знаех, че е зад мен. Аз съм на килстрик, убил съм 3 човека. Той рунд ви мажа. Аз съм нито един за са. Ей, сега ти ще умреш. Стой. Ей, кой пуста бавния, бе? Идва твой ред, нали знаеш? Знам. Време е. Ама нещо не ми се верва много, но. Защо, бе? На мен ми се верва. Ох, чакайте, че сега съм убия. Ааа, измамих те. Ааа, не! Не керах пред мен! Ааа, не! Що много знаеш мен да убиваш? Ами, фак. Нещо, ние сме с равни животи с тебе. Не го видях тоя пич пред мен. Опа, а тука беше на коса в това. Аз так му бих тебе и тоя пич ми изкачва пред мен и бум. С монстъра се размирахме на косъм. Точно на косъм. Ииии, за малко го прескоча, бе. Ау! Една минута до победата, пичове! Това ще бъде доста сладна победа. Направо ги размазах. Ой. Чай, сега трябва внимавам. Айде. За малко съм убия. Еми не, тоя пич направо се размаза сам. Чай сега. О, яааа...
Още един Фари БГ, holy fuck, два пъти по 500 бита. Вау, брат, ти си нереален. Плюс че събна, плюс че даваш. Това са 1000 чира, holy fuck, брат, много лов за теб. Трябва да ти направя нещо като на хазарта. Аааа, как? Добре бе, моят мотор е... изобщо не е малеврич. Ама аз съм с буст. Тука направо ви направих на пепел. На сол и пепел ви направих. А, то пич сам се замуби. Браво. Аааа, изи пизи. Изи пизи. 3, 2, 1. Motherfuckers. Бай бай, бай бай, бро. 3, 2, 1. Бой. Ух, тая развалена свирка. Така. Сега, вече имаме двама победители, аз и монстъра. Да видим, дали някой от нас ще успее да вдигне трофея. Не ми се верва. Е, да не ми се верва. Айде, ще да кажа, че фърли боба. Аз ли бе? Да. Никого. Мале, мале това човек, гледай, гледай на колко малко мина. Не, ей, копале! Коле, коле! Това ви хареса. Че... това на мен не ми... И как не го взех, бе? Добре, само аз съм умрял, сега и спайкито. Дали няма да имаме три различни победителя? Това ще е интересно. Опа, момент, момент. Мале, това беше на косъм, мале, това беше на косъм! Ей! Бич! Е, това беше жестоко! Леле, мале! Това беше жестоко! Това беше жестоко! Е, много голем късвет изкара. А-ау, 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 оплетох се, оплетох се, оплетох се, оплетох се, оплетох се! Аааа! Абе! Аааа, шит! Да. Оф. Заглуши! Мале! Тука се препотих! Но... нямаше какво да направя просто. Нямаше какво да направя. Просто бях спипан въгъла. Какво аз нали Значи монстър е с 6 живота, ей, монстърът ще спечели, ако така продължава. Фокусирай монстъра, човек, ей! Добре. Няма той да печели. Колкото и дружка да мине, трябва да загуби. Така. Аз се погрижих вече. Минус 1. Добър вечер, добър вечер, брат. Това го пропуснах. Имаме цели 2 минути. Газ, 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 газ! Ой, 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 ой! Шит! Не! Мале, мале. Добре, монстър отново е на първо място. Трябва да го променим това. Той се самоуби или? Не, за малко. Той се забива нарочно. Абе, махайте го това бе, бавния кадър. Аааа! Дайте, какво направи са? Не, убих един, без да искам. Добре, тук ще успея ли да се кача? С спирачка. Да, ще успея. Еее! Човек, с това шумоле не ми бъркаш душата и гледай какво направих. Спри да дишаш микрофона, еее! Оле, ужас! Спайки? Хелло, бро? О, я... Брат! Лофи за теб, но откъде намираш толкова много чири, holy fuck, мерси, благодаря много.
А, монстъра ме копира, удари се в стената. Айде! Мале, човек, това беше пичура, брат. Давай, трябва ли само едно убийство! Или че той ще спечели, 30 секунди, човек! Фокусири го! Един от нас поне! Фокусирам го, де! Дей са, тук! Аз ако искаш, може да се убия в твоята линия готово. Ама не, така няма да стане. Трябва той да умре, той да умре. Айде, готово. Чакай, аз сам се убих. Ема ти си нозле! Нищо не направи! Сега нямаме шанс. Дай поне той да умре. Е, 12 секунди, 11. Няма шанс, няма, аз не мога да го настигна. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Фак, той спечели.